Чакай! Не мога, това е просто... Ти отнеси... Да, добре. Няма да може. Просто мога да държа. Дръжте се, момчета, аз се върнах, не знам, при вас има някакъв проблем вече. Добре, кажи сега. Да, ви, да ви насоча към нещо друго. Да. Какво е романтизъм и защо той има такава интимна връзка със смъртта? Как романтиците са променили изобщо идеята ни за любовта и защо тази тяхна стилистика на черни дрехи, заигравка с самоубийство, нали, цялата тази странност около болното и прочее, изглежда всъщност като една доста устойчива стилистика, дори и в нашето съвремие. Днес заедно с Николай Колев и Стоян Ставро обсъждаме всичко това, плюс се опитваме на моменти безуспешно да не третираме историята на Лорд Байрон като виц. Искаме се да започна с един цитат от писмо на Джордж Гордън Байрон до неговия издател, господин Мъри. Много се пише с господин Мъри, ако не се лъжа. С кой друг да? Ще се сетиме сега. Като личен поздрав към Стоян Ставро, който като ми предложи този разговор и каза, аз си говорим за романтизма и романтиците, и аз след много дълго размишление го отстрелях с въпроса, ама каква точно за романтизма и романтиците? Той каза ми, природата, дай да кажем природата. И аз казвам, добре, окей. Та, ето какво казва този ироник Джордж Гордън Байрон, коментирайки концепция на един британски автор от своето време, свързана тъкмо с това как поезията се занимава с природата и в случая конкретно с вятъра. Според господин Боулс, най-голямата сила на поезията за кораба зависи от вятъра, който е природа. Защо тогава един кораб с разпънато платно е по-поетичен от една свиня при силен вятър? Свинята е само природа, а корабът е само изкуство. Грубо платно, сини знамена и високи мачти. И двете неща са изложени на действието на вятъра, подхвърлени насам натам, напред и назад, и все пак нищо друго, освен изключителен глад, не може да ме накара да приема прасето като по-поетично и то само във формата на свинско каре. Ау! Това казва този очарователен, любим мой Байрон, от който аз имах обсесия като ученик и в 9-ти клас принуждавах клетата си баба, която можеше да шие, да ми шие черни дрехи, ходех облечен в черно и куцах, защото Байрон куцал по рождение там нещо. Майка му се свила и му е прецакала глезените. Да. И се бях обсебил. Ау. И тя ми викаше, стига с тия черни дрехи, бе, много трудно, викам, моля, сега съм Байрон Ши, нямаш проблем с куцането, но с черните дрехи имаш. Еми нямаше, 80-те години средата нямаше черни дрехи, много трудно можеха да се намират. А защо конкретно Байрон, не приемно Пърси Биси Шели или... Пърси Биши Шели, както го нарича Антони Бърджис в Портокал часовников механизъм, един от... Бандата е с маска на Пърси Биши Шели, както да му казва. За разлика от Шели, който също е очарователен, Байрон ми е много по-интересен като начин на живот. Разбира се, и като писане, безкрайно по-ироничен, романтизъм и ирония са концентрирани точно при него, особено в Дон Жуан, например, ако четете. Аз съм се скъсвал от смях, като чета едно любовно писмо на Дон Жуан, което той си припомня текст до своята любима Юлия, след като бяга от Испания, след като е приспал с поредната не знам каква. И го чете по време на едно корабо такова крушение в някаква буря и се редуват любовните му стихове с неговите физиологически реакции на бурята и завършваше нещо от рода на о, Юлия, не чакай да се върна, тук тъй му се повдигна, че повърна. И все в този дух. Прекрасен е. Ироник, както казвам. Така е. Да. И аз даже смисля да кръстим този епизод вече вятъра и прасето. Не смисъл... Е, никак не е романтично. Нито е романтично, нито е романтическо. Не знам как ще се справим. Но наистина романтизма е бездна и както казва един наш голям познавач на романтизма, Любомир Терзиев,
поради своята преднамерена незавършеност, той непрекъснато се завръща и ето на да, как, как и в личен план ми се завърна благодарение на тая ваша покана. И аз си припомних колко много обичах да съм Байрон като малък. Кога точно преодолява, нали, куцането? Мен ми е интересно. Куцането не е толкова черните дрехи, защото виждам, че не си ги преодолял. Черните дрехи така и не ги преодолях. Слава Богу, вече мога да си ги купувам и да ми ги шият вече. Ви не е само баба ми, но куцането бързо го преодолях. И в казарма съм бил. А защо е важно куцането? Айде сега, така тръгнахме с куцането. След прасето мисля, че това е най-романтичната част от това. Ами, защо е важно да куцаме? Това страдание. Да, това е едното. Страданието е изключително важно. Да. Страданието е много важно, болестта е много важна в романтизма, защото романтиците, аз съм дълбоко скептичен, че са Чели Никомахова етика повечето от тях, макар че Байрон, Шели са изпозавършили единия Итън, единия Оксфорд и така нататък. През Тринити коледж минават. Общо взето, повечето от тях могат да си позволят лукса да бъдат свободни артисти, защото това е долу-горе времето, което ще роди свободни артист, а не дворцовия закачения към меценат от Ренесанса през класицизма и така нататък артист. А, тези хора си го позволяват просто защото са с повечето, част от тях са с благороднически происход. Байрон е лорд, има си едно нюстетско имение, там намира едни черепи, пие от тях, си прави чаши и такива неща. Има много хубаво стихотворение, което започва така. То се казва надпис върху чашата от череп, че от човек съм забрави и само череп в мен съзира и като от живите глави от мене глупост не извира. Ние ще опровергаваме това стихотворение на Байрон, може би, в следващите минути. Те обичат да страдат свободно си време. Обичат да страдат, имат времето и парите да си го позволят. И да го естетизират. И да го естетизират, да естетизират болестта си, страданието си, меланхолията си, а имат под ръка и подходящата болест, и това е туберкулозата, и една много любима на всички нас авторка, като Сюзан Зонтак, има цяла една книга, която се казва Болестта като метафора, в която надълго и на широко ни разказва точно това, тази обсесия на романтиците от туберкулозата, от това, че дори умишлено се заразяват, защото туберкулозата придава един бледен вид. Тя е болест на контрастите, от тази бледост и отпуснато и занаследва някаква свръхактивност. Тя изостря апетита, изостря сексуалния апетит. В същото време има и такива пристъпи, при които тя се проявява неочаквано, изненадващо, шокиращо, като например да се изкашляш в носната си кърпичка и да се види, че поне има капчици кръв, от което дамите припадат. И тя цитира точно Байрон, казва едни много интересни неща. На 31-а страница съм се описал. Не съм виждал припадаща дама от този точно момент. Не, тя е бялата кърпичка, кръвчица червената кръв. Бялата кърпичка. Класика. Да. Класика е това. Не, извинявам се. Да. Нищо не разбирам. Не съм. Ето какво казва тя. Романтичното отношение към смъртта изтъква, че хората стават необикновени и много по-интересни от болестта. Изглеждам блед, казва Байрон, като се гледа в огледалото. Бих искал да умра от туберкулоза. Защо? Пита го приятел, който го посещава в Атина през 1810. Защото всички дами ще кажат, погледнете го, клетия Байрон, колко интересен изглежда, умирайки. Допълва. Може би най-важният дар, който романтиците донесоха на човешкото светоусещане, не е естетиката на жестокостта или красотата на смъртоносното, нито дори изискването за неограничена лична свобода, а нихилистичната и сантиментална идея за интересното. Дори понятието романтик, още Колдридж и Уордсуърт, всъщност първите английски романтици, ако приемем там класическите време Канон. Отрязвания на романтизма, използват понятието романтизъм точно в смисъла на странно, интересно, причудливо. И това ще остане точно като един от основните темели на романтизма. А болестта е интересно. Да. Наистина е интересно и нали, освен това, което нали, Ники описа като естетиката на цялото нещо, нали, че светно нали, този клет вид, нали, леко блед и така нататък, специфичен, пък там кръвчицата на това нещо и така нататък. Освен това нещо, нали, в болестта и в смъртта и прочие има една драма. Да, нали, светно, имаш много така, сериозна драматизация. Така, нали, и тук е, нали, сега ще умираме, нали, съответно ще се мятаме от места. Снимайте, такова. Гледайте. Да, и съответно той изисква Прекладайте. Внимание, защото тук е драма. Да. Драма е и
Тук има, разбира се, изключително кокетство. Полза, да. Изключителна полза и кокетство има във всичко това. Те се опитват по всячески начини да я, да я маскират. Например, младия Джон Кийтс, с когото Шели има богата кореспонденция, той не се заразява умишлено, той си болен от туберкулоза клетника, но ето какво му казва Шели в едно писмо. Скъпи Кийтс, с болка научих за сполетялата те голяма беда и Гизбърн, който ми съобщи за нея, също ми каза, че видът ти все още е като на туберкулозно болен човек. Туберкулозата е болест, проявяваща изключително предпочитание към хора, които пишат такива хубави стихове като тебе. И с помеща... Да. Направо, значи честите ли? И с помощта на английската зима често може да се радва на своя избор. Смятам, че младите симпатични поети съвсем не са задължени да удовлетворят вкусовете и такова споразумение с музите те никога не са правили и така нататък. И непрекъснато го кани да отиде при него в Италия, защото пък самият Шели, който също той е син на баронет, който е член на не знам с коя камера на парламента, сигурно като е на баронета на по-малко. Баронет се пак не е баронет. Да. Той напуска много млад, него го изхвърлят от Оксфорд, мисля, че на 19 години, поради едни памфлети, които пише с много силни такива атеистични възгледи. И той и Байрон са много повлияни от Уилям Годуин, този небезизвестен анархист. И двамата всъщност имат за гаджета и за жени в последствие две от дъщерите на Уилям Годуин. Клер Клермон на Байрон и Мери Годуин, която после ще стане Мери Шели. И ще ходят да правят едни много интересни неща. Ще скицираме тази толкова известна история в вилата Дулиат, или как се казваше, ще се сетя, където се събират, препиват, предрусват с лаудан, мескалини, не знам какво. И всеки трябва да напише по една фантастична история. И всеки си написва по нещо, включително тогавашния асистент, адютант, така почти сигурно и любовник на Байрон, доктор Джон Полидори. Той пък написа в последствие на база на тези свои преживявания първия роман за вампири, твърдят в Англия. Това е романа «Вампирът». Как се казва? Така че Брам Стокър ще дойде след 80 години, може би, по-късно и до голяма степен ще стъпи точно на Полидори, който сам пък ще почита, ще умре на 26. Да, аз това ще я кажа. От депресия. Твърдят, че се е самоубил с някакви цианиди, но всъщност по-скоро от депресия и затънал в дългове от хазарт. Кийтс ще умре на 26 от туберкулоза. Шели ще се удави на 29 в едно италианско езеро. Байрон ще умре на 36 от някакво възпаление на мозъчната кора. Да, това ще ти кажа, че тая драматургия, тая драма до нищо добро не води в крайна сметка. Да. Но също и основно изглежда, че основно игра на младите. Да, точно така. Игра на младите, за които все още имат енергия да се бунтуват. И които... 2-3 месеца още. Долу-горе. И които точно подобно и на по-късно декадентите не са устаряли и не са напълняли. Самият Теофил Готие, който ще застъпи от английския романтизъм и ще почне да се проявява във Франция първоначално като романтик, после като символист и какъв ли още не, той дори ще твърди, цитира го Сюзан Зонтак, че той не би допуснал, че като млад поет би си позволил да тежи повече от 45 кг. Wow. Не е окей. Okay. Никак не е окей. Но да, едно от нещата, които никога не можеш да бъдеш достатъчно, е да бъдеш богат и да бъдеш слаб. Колкото и да, това е вярно. Непълно съм съгласен. И двете са непостижими. Работя по въпроса, поне са слаби. И можем да ги сравним, нали, като им видим портретите и почти никой от тях няма брада, ако сте забелязали, от младите поети. Докато тежат ли вече и станат ли прозаици и романисти, всичките ще пуснат кореми и бради. Но това е двоен ген. Той ген за брадата, дето отговаря явно и за корема отговаря. Това нещо, като се отпуснеш, ще отпускаш. Но искам да се върна, искам да се върна към това, което говорихме за странното и за болестта. Да. И за това, че не са чели Никомахова етика, но все пак са се ориентирали добре. Те и Достоевски не са чели, не Достоевски, пардон, Толстой не са чели Ана Каренина, защото най-малкото не са им я написали още. Но ако си спомняте това прословото клише, че всяко семейство е
щастливо по еднакъв начин и нещастно по безкрайно различни начини. Това безкрайно напомня теорията на Аристотел за доброто като център и всички нюанси на злото в двете крайности, на двете чрезмерности, на свръхмалкото и свръхголямото, на недостига и на прекомерността. По същия начин, ако сме здрави по един и същи начин, то боледуваме и страдаме в нюанси и те залагат точно на това, за да станат интересни. Да, това е разнообразие. За да предизвикат интересност. И появи се преди няколко години едно много прилично изследване на английската драма, на английския романтически театър. Той е на Сент Терезиев, нашия театроед е Сент Терезиев, и той разглежда точно Колридж, Уордсуърт, Байрон и Шели с техните пиеси. Аз съм голям фен на една пиеса на Шели. Тя се казва Ченчи, е нещо потресаващо, кърваво и садистично. Антонен Арто по-късно ще напише пиеса Ченчи, значи смятайте за какво става въпрос. Прекрасен текст, прекрасен текст. Не мисля, че някога е поставен в България. Ако се занимавам с театър, може би бих се хванал да поставя Ченчи на Пърси Бишери. Да. Би било перверсно. Добре, за какво се разправяш? Това е един чакай да вземе един самолет до Лондон, нали, да го гледаме. Това е един италиански благородник от, ако не се лъжа, 16 век, който живее в името на това да твори зло. А? И се стреми да постигне абсолютната злост. Долу-горе, ако го търсим, като сега не знам има ли точно исторически прототип, понеже той избива около себе си наред, изнасилва дъщери и не знам какво, красоти, накрая цялото му семейство се хваща и го убива по брутален начин. И инквизицията убива семейството после. И се сещам, че има един италиански владетел на Римини през Ренесанса, той се нарича Сиджизмондо Малатеста. И с това прекрасен, с това прекрасно име на сладкиш. Да. Защото аз като Сиджизмондо Малатеста и си представям хубав бял сладкиш. Не знам, защо е бял. Може би, защото скоро бях в Катания. Шот носиш черно. Малко... Контрастът е важен. Туберкулозата вади контраст. Това сметаново бял. Сметаново бял с червени капки от малина, да речем. Да. Или от ягода. Загатващи за кръв. Което ми напомни... Извинявайте, едно малко отклонение ще направя. Съвсем скоро бях в Катания. Това е град покровителство на цвета Агата. Мисля, че на 3 или 4 февруари е празника на света Агата и всички в Катания ядат едни сладки, които представляват бели топки с червена вишничка или черешка отгоре, което са гърдите на света Агата. А това е защото тя мъченически умряла след като римляните й отрязали гърдите. И сега ги едем. Ето, еми нали, така я почитат. По Велик ден не даме яйца. Ама нали знаете... Какъв е еквивалент там? Да. Нали знаете, че св. Лаврентий, например, който е изпечен жив на скара, е покровител на готвачите, на барбекю майсторите. Абе, като лицизма и... Да. Странна работа, хора. Странна работа, не знам аз. Кебапчето, нали? Между другото, Октавио Пас ще каже, че католическите страни до голяма степен и поради говоренето на романски езици в тях, ще се забавят с така освояването на романтизма. Той ще тръгне в протестантска Германия и протестантска Англия и после ще бъде пренесен там. Романтизма в страните, които говорят романски езици, ще закъснее. Много е интересно. Само той го разказа ли интересно за пиесна, за това, което тръгна да каже? Свърши ли с нея? Да смисъл... Заченчи ли? Да. И за Сиджизмондо Малатеста с името на Куба сладкиш. Това върнеш, защото това нещо остане недовършено. Този човек, той обичал да си дерее там жертвите и така нататък. Бил изключителен меценат за изкуство. Много важен меценат. Римини е родния град на Фелини, между другото. И там си има дворец на Малатеста до ден днешен. Някъде бях чел, че той изнасилил всичките си дъщери, сина си и зет си. Изнасилил? Да. Явно доста продуктивен. Не знам. Не знам дали са убили. Ами да, психотична продуктивност. Да. Той като да правиш рацио, така е продуктивност. Да, чакай. Вя, знаеш колко хора е изнасилил е то тук? Да ли те разправим? Както е. Ментално, психически, физически не знам. Само малко... Емоционално основно. За да кажем, че всичко това с болестите и полза, в следващото писмо, което пише Шели, вече до редактор на едно списание в Лондон, Уилям Гифорд, казва следното. Бедният Китс изпаднал в толкова ужасно състояние на духа от тази рецензия, която, убеден съм, не е била написана с намерението да предизвика подобно въздействие, но въпреки това е допринесла много, за да огорчи живота му и да причини болестта,
Надеждата, от която да се излекува, е съвсем малка. Първата му реакция, която ми описаха, е наподобявала пристъп на умопомрачение и само благодарение на непрекъснения надзор над него, той не е осъществил намерението си да се самоубие. Затова пише пък на Байрон, пак коментирайки Китс. Страхувам се, че това, което се говори за Китс, е наистина вярно. Хънт ми разказа, че при първите пристъпи на разочарованието си от критиката за поезията му, той е получил кръвоизлив в белите дробове, което поставя началото на бързо развиваща се туберкулоза. И аз така получавам критика. Получавам колики и неща. Да. И най-вече нали, това всичко върви нали, към една депресия накрая. Да. Нали, цялата тая полза, цялата тая драматичност, цялата тая красота, тя някак се трябва да се самозалечи в нали, крайния акт нали, на самоубийството, ако може. Или красивото е. Тук има и една естетизация, освен на болестта, която е много така, хубаво представя, как точно прави интересното в живота на тези хора. Най-накрая обаче има една кулминация, т.е. едно разхубавяване на самата смърт като някакъв факт, който е солистетичен. Естетизация, естетизация на смъртта и на самото боледуване, която работи по линия на преосмисляне на това, как ние работим с природата, защото това също е природа. Как аз съм поместен в тази природа, която ме ужасява, която ме измъчва, която ме тормози, тя ми помага. И изобщо, да, наистина, ти много добре даде този акцент, да си говорим и за природата, защото нещо ново ще се случи в романтическото изкуство по отношение на природата и то е, че тя ще спре да бъде обект на подражание, както е, нали, както е назад във времето, така, ще спре да бъде изискан декор на фона, на който с някакви фавни припкати нещо правят, като в английския класицизъм или там вече през английските по-стари вярвания, там принцесата фея ще лежи, Титания ще си ляга, магарешката глава и така нататък. Нали, ще спре да бъде този красив декор, ще стане нещо съвсем различно. Самата тя ще стане интересна, защото ние в природата много неща не познаваме. Някъде бях извадил един много симпатичен. Мери Шели, Франкенщайн. Ето какво казва тя. Невежият селянин, това е в Франкенщайн, наблюдава стихиите, които го обкръжават и е запознат с тяхното практическо приложение. Ала и най-ученият философ знае само малко повече. Той е разболил до някъде лицето на природата, но безсмъртните черти си остават за него чудо и мистерия. Романтично. Да, мистерия. Може да дисектира, да анализира, да назовава, но що се отнася до вътрешните причини, до вторичните и третичните ефекти, тук той е изцяло несведущ. И затова тази причудливост ще влиза в романтизма и то още в тези първи лирически балади, които отключват романтизма, писани в съавторство между тези двама прекрасни хора, Уилям Уърдсворт и Самюел Тейлър Колридж. Между другото, превода, първият превод на български на Ангел Игов е великолепен. Ще се започне с една балада за стария моряк на Колридж, която е и на ръба на готическото, което самите те не приемат. Готиката вече се вихри и така стане. Това е са по-плиткоумно. Това е друго. Такива, да. Безвкусно е, плиткоумно е, не дейте така. Обаче, като го четете това, аз като го четох си казвам само, Господи, защо се надпреварват да филмират кой ли не и как ли не е Стареца и морето на Хемингуей? Ми стария моряк на Колридж. Изумително е. Значи, кораб и един моряк, който си общува с един албатрос, който се движи непрекъснато с кораба. Той и в един момент взима лъка си и го убива. Няма и дума защо. Нещо му е казвал напреки. Нещо, да. И навлича проклятие върху кораба. Кораба се залутва в едни бездни, едни морета, един вятър. Така. Увесват му убития албатрос като кръст на гърдите и един по един всички моряци измират. И той седи сам в кораба с тези мъртъвци, които изведнъж се събуждат и с угасналите си очи на мъртъвци започват да движат кораба, да опават платната и така нататък, и така нататък. И този кораб продължава и непрекъснато под него има един тътен от морето. Изумителен текст. Аз не знам това... Кой да вземе да го филмира? Не знам... Този на Властелина на пръста, Питър Джаксън, ако го хване да го филмира, това ще стане голяма красота, но уви. Някой режисьор от AMC, може би. И е много интересно, защото
свършва цялата тази история, кораба се прибира все пак, всички, в един момент всички мъртвци политат и се прибират горе в небето, където отиват мъртвците, според него, и той се прибира с кораба, доплува до родната си земя, не, албатроса пада, има да, едно крушение на кораба, една лодка го спасява, прибира го и той всеки ден ходи и разказва, намира човек на когото да разкаже тази история и се облегчава, този човек става по-мъдър от което. Колрич понятие си няма от психоанализа, да. Но го е дал като есенция. Великолепно. И още веднъж благодарност, че беше повод да си препрочета този сборник, защото изумителна наслада от това колко неща са предсказани и предпоставени в романтизма. В английския романтизъм, основно. Въпросът е, че това, нали, вкус, нали, който ти казваш, нали, как наистина в някаква степен това... как да кажа, тези нюанси всички на този вкус на текста, които изпитваш, нали, някакси, усещаш, нали, богатството, реално е отрова, се оказва за тези хора, които го... Нали, да, това част от тази сладост ли, нали, тази сладост е отровна, нали, всъщност тая природа, нали, много противоречива, много динамична в двете крайности, нали, просто тя едновременно носи на някаква огромна наслада, обаче за 3 часа, нали, и след това трябва мрем вече, защото просто няма как оттава. 3 часа? Преди малко бяха 3 месеца, нали, да, някакъв ограничен период, това са млади, те няма време да остареят, да. Защото ако остареят, някакси ще загубят, и това нещо го пренасят за мене, това е най-големият проблем с този семейно правен, нали, с романтизма е, че също не се пренася към любовта. И тя е не просто драма, ами тя трябва да е 3 месеца. Нали, и след това, нали, освен че трябва да е като болест, нали, нали, действително, с цялата и сладост, и с цялото и горчиви нотки. Най-накрая трябва да отрови, нали, в един момент, нали, някакси нямам бъдеще. Това е любов, която трябва да приключи в рамките на 3 месеца, за да остане, нали, любовта, както и природата, абсолютното в тая цяла история. Тотално различното на куртуазната любов, да речем, на тази distant love, нали, за която говорят трубадурите, в която ти по никакъв начин не можеш да се досегнеш до обекта си на любов, защото той също е бездна тази тема за куртуазната любов и за трубадурите, въобще кодексите на куртуазността, които са изумителни. Но там ти не можеш да си позволиш да се досегнеш до обекта на любов, защото дамата на сърцето. Дамата е всъщност земна проекция на Мадоната, на господарката. Нали, Хойзенхъл описва, мисля, че беше точно в залеза на средновековието ни такива ситуации, в които в редките случаи, в които рицаря си се домогва до дамата на сърцето си, това са едни доста садомазохистични практики, при които тя го язди с шпори, къмшици и така нататък. Защото тя наистина е земната проекция на небесната господарка, отделно като социален статус, тя винаги е над него. И ако той посегне на дамата, тя от дама и донна господарка, тя ще стане... Домакиня. Най-малкият проблем е това. Тя не е, защото тя е господарка, тя е женена за шефа. Това е един... Цялата куртуазност и рицарскост е един абсурден... Абсурден любовен триъгълник. Дон Кихот и неговата дама. Да, точно така. Рицар е дал клетва за вярност на един свой господар, който не е виждал, да. На когото служи. И единствената достойна за неговата любов е единствената по-високо от него в двора, която е жената на господаря, жената на шефа. Абсурдна ситуация. И от тук нататък на рицаря не може. И това може да стане, да се въплати само единствено през сублимация в изкуство, както поезия, би казал Фройд, поезия, да. Точно, трубадури и тя подобни, или да се разиграва като театър. Куртуазните кодекси ни казват как да се държим един спрямо друг в такава ситуация, а помежду си рицарите да правят другия театър, известен като турнир, да спортуват и да имитират битка, защото да, правилните движения в една един и други случай. Но тази дистантна любов е без консумация. Напред. Без консумация. Романтизма вкарва секса, вкарва една интензивност. Романтизма консумира всичко, консумира със страшна сила и всички тези хора имат едни купища деца след себе си, остават едни клетници.
те милите умират много туберкулоза, млади, зелени, малки. Пост-романтизъм. Даже не и млади, малки умират. Не, много е тъжна историята. Да. Шели Бог има е няколко, да не Байрон има. Една от причините Байрон да бъде прогонен буквално от Англия, че той има дете от доведената си сестра, от Огъста Байрон, по, баща, по съпруг Огъста Ли. Има дъщеря, тя е много известна математичка, апропо, казва се Ейда Байрон, умира като него много млада. Това е дъщеря. Дъщеря му от Огъста. Иначе има и от Клер Клермонт. Дете, мисля, че пак дъщеря, вече не помня. Но да, там е прекомерност. Прекомерност, изчерпване. Но все пак, да направим и тази и този акцент. Това са едните романтици, защото това не са Колрич и Уърдсворт, така наречените ли кисти езера на школа. Те са съзрецатели, те са съседи някъде в английския провас. По случайност се оказват съседи. И по случайност се оказват поети и правят заедно стихосбирки. Няма нищо общо с тях. Има едни лондонски поети, които също не са толкова радикални. Байрон Шели са абсолютните радикали и това ги прави адски чаровни. Адски чаровни, особено Байрон, който в един момент решава, че ще се посвети на всякакви каузи. От каузата на... как се казваха тия деца, чупят машините там. Все пак индустриалната революция, един от големите тласъци и за романтизма, за да се... Като френската революция. Той е като контраст по-скоро. Чупене на машини. Лъд, лъдити, лъдитското движение. Да. Той има стихотворение за краля Лъд. Лъд, не знам как трябва да го транскрибираме, но има цяла поема за него. Дори държи реч в Камерата на лордовете за много кратко време етап. Държи в негова защита реч. И вече и след историята с полусестра му и буквално го прогонват. И от тук нататък започва кауза след кауза. Въстание на карбонарите, ако не се лъжа, в Италия. С някаква графиня, която му е председател там, така беретарка, не знам какво е, италианската райна княгиня, тя му е гадже на Байрон. Графиня Грималди ли беше? Графиня Райна Карбонари. В Швейцария ходи известно време, там по-скоро маргиналства и накрая, знаете, отива в Гърция. Това е времето точно на гръцката освободителна война. И всъщност това е, може би, последната му дълга година от живота му. Той продава каквото може в Англия. Сребърни мини, които е притежавал, не знам какво. Финансира около една трета от гръцката освободителна армия. Целият флот го купува той и си има боен кораб, на който седи с шлем като на Ахил, кара да му направят, или като на Хектор, не помня. Мисля, че има голяма разлика между двете шлема, особено 20-те години на по-миналия век. А, между другото, сега през април става 200 години от смъртта на Байрон. Той е гръцки национален герой. Той умира точно по Велик ден. Гръцки национален герой? Национален герой на Гърция. Умира точно по Велик ден. Навръх Велик ден прекъсват празненствата православните гърци за топовни салюти в чест на загиналия Байрон. Има, да, точно. Той има един остров, Мисолунги се казва острова, на който строи фабрика за муниции. Малко след смъртта му тя се взривява. Адски интересен. Изумителен. Фейерверки. Прекрасен, прекрасен. Да. Дори и на колко години беше умрял? На 36. На 36 прекрасен, години. Прекрасен, еми млад от някакво мозъчно възпаление умира. Еми то. Може да от шлема. То, от това мозъчно възпаление живее. От шлема. Моля ви се, забавно да не сме така. Да, все пак с уважение, моля. Ама не, наистина просто така лично се, че... Не, наистина е изумителна личност. Негови приятели, гърците искат тялото му. Той не го дава. Тоест, не той. Негови и приятели, на кораба, да. Негови приятели не го дават и всъщност какво става? Сърцето му се пази в Атина. Моля ви се. Представи си го как умира от шлема и не мога да спра. Добре. Искаш малко вода? Да, си пия. Говори човете. Говори. Ох, миле. Гърците искат да запазят трупа му, но успяват да откраднат само сърцето му. А негови приятели осоляват трупа му, в едно бури успяват тайно да го изнесат, за да го погребат в Англия.
Окей, добре, обратно сме в играта, въобще няма да споменаваме нищо, заради което се разпаднахме. Да, 10 минути се държиме на положение, абсолютно не бяхме развалини от смях, което беше много странно, но няма го коментираме, защото отново ще попаднем в тая черна дупка. Ние сме професионалисти. Ние сме абсолютни професионалисти, а, брутално е, да. Ники, стига за Лорд Байрон, дай да видим как ще се спасим. Съвсем мъничко още за Лорд Байрон, добре. Ще ми извините. Но без кулинарната специфика. Не, не без кулинарната специфика, освен, например, това, че той не обичал да гледа жени, които се хранят. Защо? Не, кажи. Държи се стояне. Защо? Без защо жени, които се хранят. Не е романтично, сигурно. Не. Ще разиграя онзи парадокс, който отначало преди малко изведохме тук, че странно, но романтизма не се появява в страните, в които се говорят романските езици. А, Изабела Обрици е една италианска дама, много известна по времето на романтизма, с нейните венециански салони, литературни салони, още артистични салони, вследствие на които тя пише ето този сборник портрети, който се появи на български преди около 20 години в превод на Дария Карапеткова, въобще заедно с превода на Ангел Игов. Това беше една фантастична поредица на вече несъществуващото издателство Алтера, 10 книги на романтици. Първи преводи на Джакомо Леопарди и така нататък, и така нататък. Изключителна поредица беше това. Та, един от посетителите на салона на Изабела Албрици е Байрон в Венеция, в времето, в което той живее там. Та тя разказва, че той не обичал да гледа жени да се хранят и причината за това негово странно отвращение трябва да се търси в постоянния страх да не се накърни онова разбиране за съвършенство и дори за почти божествена природа, която той обичаше да им приписва на жените. Но нещо друго много интересно казва тя за него. Векът го връхлетя и уви в своя буреносен облак. Манията на така наречените либерални възгледи, прилагателно, което всеки тълкува според своето въображение, и в това се състои цялото му очарование, в никой ум не е пускала по-дълбоки корени. Споменахме за ладитите и така нататък, близостта с анархиста Уилям Годуин. Годуин, когато, да речем, социалистическата теория приписва по-скоро социалистически утопични възгледи, като на Фурие и така нататък и така нататък. Човекът си е чист анархист и то от приличните, не от най-оригиналните, но приличен анархист, който спокойно може да стои до Штирнер, Бакунин, Кропоткин, Продон и така нататък. Той иска да кажа, че в романтизма има голяма доза хаос. От този тип. Изумително. И рационално също. Но ако се хванем за тази реплика на Изабела Албрици за либералните възгледи на Байрон, същото можем да кажем и за Пърси Биш Шели, ние можем да пуснем една много интересна линия насам към нашето време и към това, че тези хора, Байрон е вегетарианец, пътешественик, човек с една така по-фриволна сексуалност, да го кажем, фен на всякакви изкуства и така нататък, типичен хипстър, бих казал, и абсолютно недостижим в крайността на своята хипстерия, а спортува, освен това, поддържа тялото си, язди коне до припадък и така нататък, и така нататък, плува, много плува. Той е преплувал Хелеспонта. Чека, кое беше Хелеспонта? Истанбул, да. То, нали това е Хелеспонта, да. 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 Този проток. Друга връзка с Гърция и Турция, да. Да. Преплувал го е... Да, с човек с лодка до него, но го е преплувал. Плувал е в каналите в Венеция. Дори, вече не помня, дали не е Албрици разказва как... Никак не било изключено, то не излизал през деня. Ходил винаги с много дълги дрехи, за да не се виждат никакви недостатъци по него. И излизал предимно вечер, за да е по-така стилизиран.
И понякога се случвало с дрехите да скочи в някой канал на Венеция и да си плува до там палацото, в което живее. Да. Така се прави. Дори понякога казват, че за да не го удрят без да го видят с веслата си гондолиерите, защото го удрили без да искат, плувал само с една ръка, с другата държал факла. И така си плувал по каналите на Венеция. Наистина говорим за човек, който създава имиджа на абсолютно... на звезда. И това мнозина твърдят... Да, мнозина твърдят, че всъщност идеята за звездата, на поп-звездата, така която я знаем днес, тръгва точно от романтиците и то тръгва точно от отношението на Шели към Кийтс, който след смъртта на Кийтс пише една поема за него, в която плачем за Кийтс всички, който е умрял от туберкулоза. И... многократно го нарича звезда и всъщност оттам тръгва това озвездяване на някакви такива свръхпопулярни хора, какъвто става Байрон. Той едновременно ненавиждан в Англия, едновременно адски харесван. Когато той наема тази прословута вила на Женевското езеро, Диодати се казва вилата. Когато наема тази вила на Женевското езеро и в Англия стига веста, че той е там и там живее за известно време, там се ходи точно като на такъв артистичен пилгримаж. Дигат се и отиват, за да го гледат с едни бинокълчета, какво прави във вилата си. Накичват се около езерото, за да го гледат какво прави във вилата си, а той прави едни чудни неща. И наистина е много интересно това, което мисля, че само наченах. То е екранизирано, тази история е екранизирана не много скопосано от Кен Ръсъл. Излиза 80-те години една екранизация, която се казва готическо. И е с Гебриел Бърн в ролята на Байрон и Джулиан Сандс в ролята на Пърси Би Шели. Те наистина се събират Шели, Мери Шели, Клер Клермонт, която е любовница на Байрон, и доктор Полидори, този, който ще напише вампирът. Събират се, злоупотребяват с определени субстанции и описват фантазиите и виденията си. И наистина оттам потичат някакви интересни текстове, какъвто е случай с Мери Шели, с Франкенщайн, и случая с вампира на Полидори и с разни фрагменти в текстовете на Байрон и на Шели. Които пак са отцветени обаче от романтицизма. Нали? Пак са отцветени от, нали, от някакво заболяване, от някаква другост, нали, от нещо, което е естетизиране на смъртта и така нататък. А най-вкусното в тази ситуация, че това е точно един момент, в който над Европа се растила един вулканичен облак и я запушва и валят едни киселинни дъждове. И всичко се скапва. И те точно по това време се затварят и стоят там и маргиналстват. И макабрено маргиналстват. Нали? Пишат тези неща и се забавляват. Като се замисля човек, едно от най-лошите неща, които могат да случат на едни родители, е децата им да са романтисти. Да са романтици в този смисъл на думата. Защото това е ужасно. А то между другото, аз... В един дългосрочен план, подреден. Ето дългосрочни романтици. Нали, не са най-дългосрочни. Да, точно има край на срока. Заради това, точно заради това в един по-голям контекст на някои децата се занимават с това нещо. Не случайно майка ти е казвала с призделно, че е четен. В смисъл това имах предвид, нали, свързвайки го с... Но и тук, може би не е момент, в който това да го дискутираме, но пък още от началото си го мисля. Нали, това наистина се връща и се връща отново и отново. Нали, примерно, аз като съм бил пълно на там 18, 19, 20 и така нататък, и пълно тогава беше също много модерно да, нали, тая депресия, нали, готик естетика. Стайла беше същия. Абсолютно. Точно, нали? Емо стайла беше абсолютно същия. Имаше много такива песни, нали, където сега тук ние умираме, обаче е много красиво, нали? Mm-hmm. Имаше един певец, тая група Хим, нали, където, нали, има една песен Join Me in Death. Нали, ох, и това е трагедия. Нали, дай, Join Me in Death. Викам, добре, хубаво се, не мога пиеме по кафе първо. Join Me in Death. Чакай малко, бе, дай. Нали. Преди игра малко. Малко. Dark Wave е същото. Любимите ми The Cure 89-та имат албума Дезинтеграция, в който всичко е дъждове. И дете ми, че устойчиво. Да, цялото нещо. Бледи лица. Има нещо в човешката... Да, устойчиво.
Този танатизъм, танатично еротичен, разбира се, инстинкт, съвсем логично съчетан при тях, работи със страшна сила и виждаме го и в текстовете им. Естествено, че го виждаме и в текстовете им, но основно на тази линия, защото има и друг романтизъм, този на Уолтър Скот, речем. Между другото, смъртта на Уолтър Скот 1832 година бележи края на английския романтизъм. Заскобват го излизането на тази стихосбирка, което е 90-те години на 18 век. Това е началото. Началото и го закрива Уолтър Скот със смъртта си, който ще публикува многото рицарски романи, отново интерпретирайки по един много некоректен начин, до голяма степен може би и не знаейки, но фантазирайки през въображението си едни рицарски истории от средновековието, които, когато вече имаме достъп до определена литература за това какво точно е рицарството, то е просто бизнес, такъв ефектен напудрен бизнес, разбираме, че да, някаква беля е направил тук романтизма, защото това пък ще го поемат последни прерафаелити, ще рисуват едни такива картини на едни много красиви рицари, дами на сърцата им, прочее, прочее. И голямата беля пък ще се вече мултиплицира и ще влезе в 20 век със страшна сила, защото точно тогава, когато романтизма съвсем ще повехне и ще се изврати в едни много сантиментални форми, ще се отприщи киното, и то ще го захапе това и ние гледаме едни глупости, като крал Артур и си викаме, господи, какво е това сега? Защо бе, хора? Пета е шлака, да. Като всяко нещо се профанизира, като се универсализира някакси като концепция и нали, някаква степен то е свързано и с думичката роман. Правиш ли тази връзка? Нали? Много хора не нали, смятат, че има връзка. Нали, романтизъм, роман. Безспорно. Да. Безспорно. Сега знаем какво бяха едно време романите. Ама вярно е. Смисъл... Като беше жив, нали, Байрон. Нали. Не. Той не. Ти помниш. Той, както се видят, те основно спишат писма. Нали, всъщност. Има романи в такива поетични роман в поетите. Дон Жуан. Поема, огромна поема, или странстванията на Чайлд Харол, по-ранния му текст, който описва собствените му пътувания. Това предимно в Средиземно море. Да, това класически роман, да, макар че каквото и да знаеш. Не, роман, стихове, да. Mm-hmm. Роман. Тук може да ни бият по ръцете литературоведите малко. Виж, французите, те са си романисти, френските романтици, Виктор Юго, за какво говорим. Те ще захапят точно тогава, между другото, когато в Англия ще умре нещото. В Англия ще умре романтизма, а нещото, което умира 32-а година е Уолтър Скот, сър Уолтър Скот. За когото Байрон, между другото, с изключителен респект говори и много се наслаждава на това, че той получава титлата сър на база на текстовете си. Това каза първи човек, който получава благородническа титла заради изкуството си. Да. После ще го видим при Елтън Джон и при Шон Конъри и при кого ли не, но Уолтър Скот е този, който. Първопроходник. И Байрон е в изключителен възторг от това. Казал, има шанс за тая Англия по дяволите, която аз напуснах, дето ме изгониха, защото имам дете от сестра си. Да, макар че в Англия това звучи не си, не знам. Не съм разбирал тези неща. Но точно когато умира Скот, във Франция е, мисля, че година по-рано, е премиерата на една пиеса на Виктор Юго, това е пиесата Ернани, на която премиера става едно много знаково събитие. Там се появява Теофил Готие, по-късно ще е известен по-скоро като символист. Теофил Готие ще се появи облечен с ярко-червена жилетка под дрехата си. Да. Тази жилетка се пази до ден днешен, третирате се с нещо, съхраняват я като знаме на романтизма, на френския романтизъм. Пази се, защото появявайки се, той предизвиква абсолютен скандал първо с визията си, с тази жилетка. И точно тази премиера там се стига до бой, физически бой между традиционалистите, които обичат класицизма в литературата и в театъра, и романтиците, младите романтици. И става едно страшно меле и това е пък отприщването вече на френския романтизъм. След това бой в театъра по време на премиерата на Ернани.
която пък по-късно Верди ще направи опера 44-та, мисля, на миналия век. На по-миналия век. Аз съм още 20-ти, извинявайте. Аз съм 19-ти, ама не си казвам. Та, французите ще го поемат, но ще го разработят повече през пътеписи, през романи. Аз това ще те питам, да му се не види. Нали, ние видяхме природата през смъртта, болестта, т.е. природата в тялото някакси, в човека, нали, отвътре, така да се каже, която може да се остраности през болестта, през смъртта, която естетизираме по една брой начини, включително облекла, ето и всякакви други ветрове и прочие, които брулят красивите знамена и платна. Но всъщност има една друга природа извън нас. Нали, аз знам, че така романтиците обичат много, нали, тъй като има достатъчно свободно време, освен да боледуват и да правят още някакви неща, освен да се целуват и да се прегръщат, нали, на всякакви места и да се разхождат. Нали, това е много характерно за тях. И разхождайки се, те отиват до някакви красиви места, които са романтични. Нали, много романтични. Нали, някакви скали, примерно, до океана. Водопади, знам, че е много красиво нещо. Романтично е това. Тоест има една романтична природа, която не е в нас, а извън нас. Нали, това е малко еко, нали, природа. Та екологичната. Екоромантизъм. Да, което се опитва да се възстанови. Между другото, има много модерни такива екологични течения, които се разчитат точно на тази. Защото романтизма, нали, това е някакъв патос. Нали, през чувствата, а не през логоса. Да, сега тук е важно е да запазим, нали, въглеродния двуокис, да не падне и така нататък. Нали, тоест имаме една логическа интерпретация за това, защо е добре да бъдем екологически дисциплинирани, докато романтизма в един такъв екологически контекст опитва да мине през чувствата, нали, тая връзка специфична, романтично, нали, някакви интерпретации, които са романтични. Какво мислиш за нея? Тоест, това със сигурност е част от природата, темата природа и романтизъм. Значи, историка на литературата Нортъп Фрай, той има един много интересен анализ точно на този подход на романтиците към природата. От една страна, казва той, повлияни от Жан-Жак Русо, природата е невинността, девствеността, детето е точно така, важно. Точно така. И това можем да го видим в много техни текстове за някакви кукиченца, не знам, така. Но през един английски философ, който се нарича Едмунд Бърк, и който въвежда едно много важно понятие, това е понятието възвишено. Точно това, за което казваш, водопада, бурята, гръмотевицата, облака, надвисналия, морето, което се вълнува, скалите, падналите дървета, огромните гори и така нататък. Точно понятието, категорията възвишено, ще навлезе вече в романтизма и те много ще експлоатират и много ще се наслаждават на това възвишено, но с една много важна оговорка. И това ще го каже и самия Едмунд Бърк, и Кант също ще работи с тая категория. Да, бурята е възвишена и аз и се наслаждавам естетически, но само когато съм си вкъщи, а не съм в разгара на бурята, т.е. когато я гледам през някакъв филтър, през прозорец. И когато е в прозореца, който е като рамка на картина, когато естетизирам, защото иначе природата е крайно не гостоприемна. Това вече до крайност Оскар Уайлд ще го разработи. Нали? Там вече природата ще стане. Тя ще имитира изкуството, не изкуството нея. Тя ще му подражава, мисля, че в едно свое сеперот, четка и отрова. Да, мисля, че там беше. Този един човек, който изтравя роднините си, за да вземе наследствата. Мисля, че си говорихме за това неотдавна. Мисля, че там казваше така, отидох на вечеря при Лейди Еди Кояса и тя застана пред прозореца и каза: О, Оскар, виж колко красив залез. И аз отидох, казва той, погледнах, треторазреден Търнър. Вау! Ние, казва той, никога нямаше да харесваме мъглата в Лондон, ако Търнър не ни беше нарисувал преди това, за да я видим красива. За нас тя щеше да продължи да бъде повод за дискомфорт, за болести, за загубване по улиците, за падане в каналите на Темза и така нататък. Това ми напомни, между другото, не е директно свързано, но нали, стои един пич, нали, на някакво възвишение и някакъв такъв феноменален залез, ама такъв, нали, там лъчите галят, нали, дърветата, нали, едни цветове, ама такива прилети в облаците и прочее, брутално, не, нали, стои, гледа и вика: е бати кич. Кич. Е бати кич.
Романтика иска да му е хард, да, да му е емоционално, да му е контрастно, да му е, да му е плашещо, да му е странно. И затова той харесва това и затова романтическото стъпва върху това прословото понятие за възвишено, а не толкова върху понятието за красота. Дори Едмънд Бърк, той спада в едни много смешни подробности в този свой книга върху, върху възвишеното. Той казва така: красивото е малкото и обозримо с нашите сетива, възвишеното е голямото, което ние не можем да обозреем. Красивото е гладкото, възвишеното е рабатото. И в такива детайли ги разработва така контрапунктно, че е чак забавно и смешно. Но да, има го това, това е отношението. Това е отношението към природата, към природата. Отвън към нас. Mm-hmm. Значи природата в нас е зреме през интересното, mm-hmm, т.е. странното. Така, нещо, което ще предизвика скандалното в някакъв степен. И скандалното. Защото, нали, го има, докато навън става въпрос вече през интерпретация на природата с друга категория за възвишеното. Мисля, че точно в лирически балади имаше една такава балада, в която една жена непрекъснато ходи и плаче до един глок, в основата на който има едно като детско гробче, цялото в мъхове, и разказва историята на това, mm-hmm, как тя вероятно сама е убила детето си, защото е била влюбена в един мъж, който е изоставил и се оженил за друга, но тя вече е била бременна и така нататък, и така нататък. Тя ходи всеки ден и плаче до глога и непрекъснато в детайли се описва природата, в която той ходи. Сега същам се, като каза това нещо, да, природата, но се сетих за изневярата. Каква драма е, нали? Това е една от драмите на любовта, е много, много така. Без драмата няма живот, нали? А предателството, нали? Което се вижда в изневярата, е нещо, което наистина динамизира по един такъв начин, че, нали, може да доведе не просто до болест, нали, някаква бърза туберкулоза тафани, ами и до самоубийство. Нали? И в някаква степен го свързвам. Това е също една тема, която ми струва, че е така много свързана с романтизма. Това е за автентичността. Значи човек, нали, на практика, това, което ти казва, нали, трябва да е себе си, да е автентичен, не с човека, който обича, трябва да е до край, нали, открит към него, изцяло, нали, да присъства такъв какъвто е, някаква степен даже не са нужни и думи, ако наистина вие тая любов, която дойде. Това е малко романтиката, но все пак ми се струва, че тази тема, аз ти казах, че искам да профанизирам романтизъм, високия романтизъм, защото той има много тежки последици днес в отношенията между мъжа и жената в една много, много такава практическа обстановка, защото изисква, поставя много високи стандарти, нали, които могат да се изпълнят наистина в рамките на 3 месеца, но не е в рамките на 30 години. Нали, просто не е възможно да си романтик, нали, в нещо, което продължава 30 години. И това води до много промени, нали, включително юридически, да речем как се разтрогва един брак. Нали, романтиците са успели, нали, в това отношение, бих казал, да променят и тази иначе, нали, колесница, която... Да, нямат проблем в това отношение. Развеждат се, женят се на него. Няма проблем. И в този смисъл, нали, ми се струва, че те създават един модел, защото това е някакъв модел, който се стезира, дето казваш супер, не просто звезда, даже супер звезда, който е неудържим реално в някакъв практически дискурс. И е нанесъл много, така да кажа, щети на монотония, който иначе изобщо не е толкова лош живот, бе, да му са не види. Някакси, но, нали, не е техния живот и техния пример не може да се впише просто. Може да се впише само толкова, доколкото, нали, Лейди Гага, според мен, няма никакъв личен живот, само и само за да влезе в този модел, който романтиците в някаква степен представят като модел на интересното. Тоест, как да кажа, цялата тази, това, което представите толкова естетизирано и толкова някакси динамично и в толкова много разнообразни цветове, реално, наистина, в един момент не просто се изчерпва, се превръща в една фасада, зад която не стои нищо автентично, а се възпроизвежда буквално като TikTok постове. Тоест като нещо, което се поддържа с усилия, които унищожават всякакъв личен живот. Нали? И няма нищо истинско в това да бъдеш открит с жена си, да речем, 20 години. Ми ти трябва да я жалиш тази жена. Бе. Скри нещо от нея. Нали, смисъл, не може, нали, някакси да си автентичен с цялото и не може също така да очакваш, че човек, който те, защото това е, нали, човек, който винаги те обичал, това е единственият човек в тая вселена, която, нали, ти откриваш, той половинката ти, партньора за всеки, нали, това веднага го усещаш. Нали. Много сериозно изискване. Някой път не го усеща пък човек. Нали, и плюс това, нали, това нещо е за цял живот и не е нужно да се говори, за да разбереш какво е. Трябва да го приемеш изцяло този човек. И в крайна сметка поставяш изискване към други, най-малкото, нали, разбиране без думи. Нали.
аз сега разбирам този човек без думи, които са неизпълними, които за малко булшит. Да, ми унищожава това, заради което дигаме залога в чувствата, всичко това, за което романтизма работи и казва, ето това е най-важното, най-накрая не просто го изгаря в този интензивен плам, ами той буквално го съсипва и го унищожава. Точно да. Този интензивен плам, който изригва, това е като пламъка, който изчерпва кислорода и всичко умира. Тъкмо поради интензитета на всички тези емоции, които изригват между тези хора. И в литературата им го виждаме. Аз извадих тук една прекрасна поема на Байрон, която се казва Мракът. Не знам, да четем ли или да не четем, но там се вижда точно това препускане, това галопиране, което можем да отнесем и към самата туберкулоза. Ти там изгаряш, там пламваш. Тя е точно любовната болест, болестта на любовта, на горницата. Много интересно се заиграва самата Зонтак и казва, защото тя го разглежда в паралел с заболяванията от рак. Нали. Туберкулозата поразява гърдите, където е сърцето, където е емоцията, където са чувствата. И затова това е любовната, нали, болестта на душата, докато не може да имаш рак на тестисите сега. Сори, не толкова имиджово просто, докато туберкулозата е имиджова. И затова е болестта на романтиците. И затова те не страдат, че са заболели от туберкулоза, защото е част от имиджа им. И той, другото нещо, което той е доста свързано с това, с което, нали, ти се адресираше, е тази фундаментална индивидуалност също. Индивидуализма като част от реквизита за цялото нещо. Нали, такива. Автентичен, ти си самия себе си единственият човек, който е Байрон. Няма друг като него. Кораб, нали... Ирационален, нали, такъв, виждат го стихиите и емоциите, нали, съответно цялото нещо. Червен, плува дрека. Там в Венеция, неща с факла, се случват. С факла, да. Моля ви се, красив. Да. Да. И това е челлендж. Това е точно в TikTok. Ай сега направите му. Знаеш ли с какво не съм съгласен? Между това, от цялото нещо, което кажеш. Всичките тия неща са патологични, нали, изглеждат като нещо, което е някаква заявка, нали, особено в някакво дългосрочно партньорство. Нали, че няма как, нали, това нещо да се поддържа по същия начин. Така. Но и все пак това е интересно. Е, интересно. Интересно и съответно дори когато е позьорство, пак е интересно. Това е сиринцето в капана. И съответно, бидейки интересно, то заради това и в момента продължава, нали, да ни хваща, защото то явно адресира нещо, което, нали, не умира. Виж, заради това и се връща. Да, интересно е едно, но когато ти го превърнеш в норма, т.е. нали, очакване, т.е. нали, ти изискваш това, нали, те ти казват, нали, човека, който, нали, трябва да, с който трябва да бъдеш цял живот, трябва да се влюбиш, нали, по начин, който е безостатен. Това е любов, която няма алтернатива, деца казва, и това те отнема изцяло от целия друг свят. Нали, този човек, нали, е всичко за теб, ти си всичко за нея. Вие сте автентични в тази връзка, вие се разбирате без да си говорите, вие не перете вкъщи, нямате мръсно бельо. Нали, това нещо. Какви глупости говориш? Нали, смисъл, това очевидно е нещо, за което ние няма как изобщо да говорим, нали, камо не се караме. И това се оказва, че всъщност е едно от най-важните неща в живота ви, нали, да изперете. Освен ако, не знам, не си лорд. Но в крайна сметка това, което ти казваш, не е ли също и някаква форма на апория, нали, в този случай? В смисъл, нещо, което е нерешимо. Не е апория, това е изчистено, това не съществува. Не, ама имам пред в живия живот. Нали, в крайна сметка, ти трябва да можеш да интегрираш някаква част от това, което, нали, припознават романтиците, и съответно тая мога перете чорапите. По някое време тия чорапите се изпрат. Или ако не се перат сами, развод, това е. Иначе това не е истинската любов. Или реклама, защото единствената естетизация на прането заедно е в рекламата, нали? Седят усмихнати до тук и слагат чорапчетата в пералнята и Орлин Павлов ли кой ми пуска пералнята, защото пера с еди какъв си препарат. И садки щастливи, че го правят. Да, романтизма е в рекламите, да, точно по един изключително трансгресира всъщност начин, и който го е превърнал в тотален фарс. И ако няма камина с меча кожа, шампанско и ягоди, забрави. Да. Забрави да дефлорираш на чаршаф. Не е окей, да. Не е окей. Не е окей, не е окей. Ами да, ето това, разбираш ли, изискване, т.е. не е просто интерес, виж какво се случва, ами има едно продължение. Значи това може да случи и с теб, направи го. Нали, това може би наистина е част от рекламата, точно този призив, нали, който в крайна сметка се пуска, нали, освен, нали, интересното, е нещо, което според мен е, как да кажа, това продължение,
което дава една така романтична интерпретация, едно свърхизискване като очакване, е нещо, което ми чупи представата. Аз буквално ме е страх да бъда романтичен в това отношение, защото наистина става въпрос за, нали, неизпълнимо нещо. Ти цена отиваш на, как да кажа, на война срещу 100 човека, един срещу 100. Нали, това е. Ако искаш, тръгвай. Ама сега някой да ти каже, това е много хубаво, тръгни срещу 100 човека на война, ми по-скоро трябва да те предупредят, и аз, нали, в този смисъл съм по-консервативен, нали? Съм на страната на родителите, по-скоро, нали, на децата младите 36, на родителите 56. Нали? В смисъл, внимавай, в смисъл, това е хубаво, чети тези неща, обаче, нали, ако тръгнеш да го правиш, нали, да инвестираш цялото си имущество в флота на Уганда, нали, примерно, за да отидеш там, нали, да правиш някакви чудеса и да с факъл да плуваш в някоя река, ами, в смисъл, не знам, някакси, пък за любовта да не говорим. Това е, как да кажа, това е като, нали, също като обвинение към Сократ, нали, развръщаш младеща. Малко е много. Хубаво е всичко, но с няколко дисклеймър, някакси юриста в мен се обади да напише ни общи условия за романтизма, в които общи условия да се казват писа рисковите. Не, не, какво приемате, нали, когато подписвате този договор, на някой изобщо е договор, с кръвта си. Не. Между другото, избора за Гърция също е силно казано полза, но е предопределен по чисто литературни вкусове. Байрон е класически възпитаник. Да. Това е Лада. Той затова има и такъв шлем все пак. Трябва да го освободим. И това място. Го разбираме, защото той минавал през Балканите, той минал през Албания, но не е финансирал албанския флот. Гръцкия е финансирал. Да. Защото това е Лада. Той иска нея да спаси. Точно иска да върне едни стари неща, които са в основата на неговите вкусове, на неговия литературен, исторически, културен бекграунд. И затова се мята там. Чуден. Просто е чуден в това отношение. Прочети моля се това, което беше казал. Не. Ти нещо друго реши да... Съвсем друго ще ви прочета. Добре. Вече, за да ударим малко природата. Айде. Пак ми се забела елбрици. Неговото ведро чело било украсено от изящни коси в кистеняв цвят, леки, накъдрени, подредени с онова изкуство, което прикрива изкуството, имитирайки предразположена природа. Ау! Имитирайки предразположена природа. В писмата си той има пак едни коментари за това. Между другото, прозвучаха ми точно като манифеста на братя Маринети за... Ах, господи! Това течение в изкуството с машините. В началото на 20 век. Леле, ние от много смях го забравихме. Да. Брате Маринети. И така, какво за него? Те имат един манифест, който обяснява защо войната е красива. Защо войната в Етиопия, италианската война, 36-та е красива. Механичното тяло, тялото в броня, танковете, точно машините, звука на машините, на самолетите. Зелените треви, каза, са обогатени и естетизирани от цъфналите огнени орхидеи на картечниците и така нататък, така нататък. И това ти го говорят по повод на това, че някакви италианци са отишли с танковите си и са избили етиопци, абисинци, които са излезли срещу тях с копия и пръчки. Е, това е сделката с дявола. Неслучайно. Байрон има подобен текст и казва така, кое реално прави красива една армия днес? И я прави много по-красива, и я прави изкуство на фона на татуираното тяло на човека от Ню Сендвич или там някакви острови. Ами, карето на полата, шотландеца, тюрбана на главата, той има един много известен портрет с тюрбан, такъв с такава източна дреха. И не на последно място, казва той, геометрията на подредбата на войниците, техните редове, техните линии, по които вървят. Това, казва, то е изкуство. Не е натура. И това е по-ценно. Да. Има една дехуманизация. Има всичко всякъде. Това много силна, както и в манифестите на братята Маринети, които са зловещи в това отношение. Да. Не, то тук по-скоро, даже не съм сигурен, че дехуманизация, то по-скоро това... не се занимава изобщо с хуманизация. Да, по-скоро ти е само естетизация и другите неща са си под линия. То не ги обсъждаме. Ама има и денатурализация в някаква степен. Нали, нали, особено, нали, тази заигра, като каза, че ударим природата. Нали. И се чудех, нали, наистина, много ми се искаше да върна разговора накрая към прасето и вятъра. Не знам защо тая метафора много ми хареса в началото.
И се чудих как може да разхубавим едно прасе да му се не види, да го направим нали, денатурализирано. Според мен има начин. Тоест, в света, в който живеем, дори прасето може да бъде направено. Като спрем да го отглеждаме за храна, например, и това пак е един много модерен жест от страна на Байрон, който отказвал да яде месо. Той е ядял само риба и е имал менажерия. Той във всичките тези места, където ходи, той си имал менажерия от животни, които просто е отглеждал, включително прасенца, козленца и не знам какво, кученца, котенца, които не е ядял, естествено. Просто си ги отглеждал като пец. Когато прасето стане пец, а не влезе в менюто, може би тогава удря. А ако почне да свети в тъмнината? Малко... Ами... И тогава малко... виж, тук Мери Шели може, ако се намеси Мери Шели, тресне една светкавица и малко фосфор си му вкарал предварително в свинския кадавър, може и да светне, като го съживиш. И ако му пуснеш вятър, ей го, красивото, романтичното. В ушите, така да. Като платна на кораба на стария моряк. Да. Всичко може да направим. Нали? От романтизма е очевидно има огромен потенциал. Огромен потенциал, факт. Огромен потенциал, дори до рекламата да стигне. Да. Добре, ми... Вижте, мисля, че в... Оцеляхме. Оцеляхме наистина. Беше трудно. Някъде към средата, малко пари средата, нещата станаха много тежки. Наистина, аз още не мога да се възстановя. Аз даже няма казвам къде фалирахме. Нали? Просто защото знам, че още сме малко на ръба. Да, но... Просто там. Е, виж, избухливостта на романтизма просто се сломи в крайна сметка. Изгоряхме първите 36 минути, разбираш ли? Аз казвам, това е дългосрочен подкаст, нали? Смисъл, час и 20. Не можем да си позволим да сме романтични. Предупредихме, обаче наистина изгоряхме. Така. Ами, нека кажем в случай на нашите зрители или слушатели, че имаме една част от записа, където оставаше дума за шлемове и осоляването на Лорд Байрон, която никога няма да види бял свят, но беше брутална. Но, ако станете наши патрони на racio.bg на клона черта спорт, може да я пуснем там. Това не беше никак романтично. Това се беше направо комерциално беше така. Чистото утилитаризъм беше това. Това е си за пари, това е рацио. Но шегата на страна, благодаря, че бяхте с нас и в този епизод. Ако имате съответно други идеи, които може да заходим заедно с Ники, които виждате посоката, в която плуваме, нали, по каналите на Венеция. Ако имате други интереси, които биха били покрити, нали, дайте ни идеи, дайте ни предложения, какво бихме могли да обсъдим. Можете да го направите в Facebook и в Instagram, RatioBG, на нашия мейл info@RatioBG, или ако сте част от нашия Discord, в канала на Vox Nihili. Благодаря, че бяхте с нас и в следващия път.